Народното събрание. И сега, господин Паунов, към вас първо. Каква е процедурата и защо изведнъж се повдигна така публично пространство този въпрос с връщането на джамиите? Кои са правните основания някой да ги иска, а пък друг да ги дава? И вие много остро реагирахте, а пък господин Кабаиванов поведе бунта на карловчани. Аз спомням, вие преди това също имахте голям проблем. Какъв е случай с джамиите? Десетки искове отведнъж срещу много български общини. Исковете са по член 108 от Закон за собствеността, съчетан с претенциите за възстановяване собствеността на недвижимите имоти, реституционните закони. Претенциите са в Кюстендил специално са за двете джамии, действащи, които са построени върху действащи като музеи, които са построени върху християнски храмове. Беше прекратено делото за иска за градинката, където е паметника на Любо Водоосвободителя на Кюстендил от турско робство, и продължава дело в момента. Има висящ спор и за една централна градинка, където е бивша санаториална база. Какво искат да правят градинката? Актове разполагате? Кой е ищеца? Мюсюлманското вероизповедание в България. В момента те се опитват да докажат навсякъде. Абсолютно. Над 90 дела са за претенции, че били техни имоти. И искат си и тях. Но стартираха първо с джамиите. Документи разполагат? Имаха вадат нотариални актове, които са от различни години, които, разбира се, към момента в съда не издържат. Но не вече за Кюстендил, за югозападния регион, те не могат да докажат и правоприемство на някогашните мюсюлмански общини, където също искам да насоча вниманието. Има висящ спор по фирменото дело на мюсюлманското вероизповедание, където бяха одобрени за част от общините да бъдат прияти като правоприемство сегашното мюсюлманско вероизповедание, но за голяма част от югозападния регион не бяха прияти и обжалват, така е преценил градски съд, защото не могат да докажат, че има правоприемство между тези общини, тогавашните мюсюлмански общини и сегашните. Голяма част дори не са съществували от тях. Тук има много сериозен спекулативен елемент и, разбира се, става въпрос за много сериозна провокация по отношение на спокойствието. Това исках да попитам. Вие това ли подозирате? Кой е автора на тази провокация? Без никакво съмнение. Специално за Кюстендилската джамия два пъти са идвали представители на правителството на Турция да попитват дали могат да ремонтират. Да. Представяли се. Турция, знаете, че има шеф инфект. Вас лично ли са идвали? Идвали са в регионални исторически музеи и двата пъти сме ги отпратили по живо, по здраво, за да няма напрежение, с ясни сигнали, че ако община Кюстендил и правителството на България реши да проработи по тези имоти, то със сигурност ще си вложи, ще намери необходимите средства. Истината е, че се търсят постоянно провокации. Това, което се случва сега в Карлово, в Кюстендил, Стара Загора, Добрич и на около 90 места в България, не е първият опит. При нас имаше такъв опит 2009-та, заведен иск в районен съд Карлово, отхвърлен. Имаше искане от главно мюфтийство преди няколко години джамията да стане действаща. Господин Паунов ви обясни юридическите факти. Аз искам обаче да обърна внимание на нещо също не по-малко важно. На много места тези мюсюлмански храмове не са действащи. Освен това, те са построени или върху стари християнски храмове, или и с материали от разрушени християнски храмове, какъвто е храма в Карлово. И аз питам, кой претендира за собственост върху Куршум джамия, което е исторически паметник на културата от местно значение. След като вътре и християните виждат тяхните символи на гранитните колони, тази Куршум джамия на целия град. Тук вече има един голям опит да се разделят хората на основата на вероизповеданията. И аз за това отправих отворено писмо към главния мюфтия да оттегли този иск, да не буни Карлово, защото карловци са трудолюбиви хора, но са и родолюбци и патриоти. И за тях този акт да поискаш да вземеш част от центъра на Карлово, както е в Кюстендил, с градинка, където хората последните 50 години, поколения карловци, за тях е място за отдих и културни развлечения, това е все едно да посегнеш на нещо на целия град. Ще кажа една мисъл на старите карловци, която, между впрочем, сигурно и вие знаете, ние не искаме нищо чуждо, но и своето не даваме никому. Ние пуснахме, вие казвате за карловчани, ние вчера пуснахме за вашата джамия така един въпрос към нашите зрители. Сега новата анкета е излязла, но по памет ще ви кажа, на въпроса трябва ли да бъде върната и да бъде действаща джамия, знаете ли какъв беше процента на... Не съм гледал. 95% смятат, че не трябва да бъде върната и 5% че трябва да бъде Карлово, в момента живеят в Карлово 25 000 християни живеем и около 600 изповядват. Да. Те имат действащ молитвен. Точно така. Те имат действащ молитвен храм. Имат къде да се молят? Имат, разбира се. В Карлово има 2 църкви. Кажете ми, от която гледна точка
Това е, хората го приемат като посегателство върху родолюбивите им чувства и върху историческата справедливост, защото този, който е построил тази джамия, е османски завоевател. Това е местен феодал, Кърла Али Бей, който със султански ферман получава част от Стремската долина. И ние какво? Просто виждате колко тук се бърка в една рана. Може би 100-200 годишна. И дано тези искове на главно мюфтийство да не са част от една голяма игра, дано да не са. Това искам да ви питам. Мюфтийството е използвано за пощенска кутия. Те предявяват иска в съда, ревандикационен, както каза господин Паунов, обаче кой е подкокоросал мюфтийството да стори това? Не съм убеден, че главният мюфти една сутрин се е събудил и е решил и аз да си взема джамиите в България. Ако знаех кой, щях да ви го кажа, но и който и да е, трябва да спре, защото целият български народ ще се изправи. Ще лумнат пожари днеска, Карлово, Кюстендил, Стара Загора. Вие нямате идея дали има някаква завера по-дълбока? Защото вие намесвате и Турция в цялата тази история. Да, нека колегата да чуем. Ако нещата идват оттам, те опират вече до пан-ислямизъм и пан-османизъм, което е много страшно и не ми се иска да го мисля, че е така. Подозирате ли? Извинявайте без само. никакво съмнение, Движението за права и свободи е моста, по който минават тези интереси. Мислите ли? Без никакво съмнение. Ви уверявам. Мюсюлманското вероизповедание, разбира се, с готовност изпълнява всички тези неща, за да може да има провокации. Целта естествено е точно това, да навлязат максимално мюсюлмани в тези региони. На последното преброяване 2011 година в Кюстендил като мюсюлмани са се самоопределили 11 човека от ромския квартал. От 76 хилядна община. 11 души от ромския квартал. От 76 хилядна община. Представете си вие да предявите само година след това претенции за двете джамии, които са музеи, както споменах, за градинката на освободителя от турско робство и всичко това. Провокация. Още повече. Ние имаме... Това е сериозно, което казвате, че ДПС е достатъчно коректно, защото на мен се вижда... Ние живееме до границата с Република Македония. Да, и виждаме какво се случва с Република Македония. Там вече е ислямизирана държава точно по този начин. С нахлуването, с построяването на храмове, с имплантирането веднага. В момента, в който подобен храм бъде върнат, веднага пристигат емисарите, застава мюезина, започва да служи, веднага ромите стават мюсюлмани половината и създавате мюсюлманска общност. Вие предначертахте една такава много, как да кажа, ясна картина какво ще се случи. Значи целта е да стане действащ, да дойде, да се служи и циганите да станат мюсюлмани. Това ли е целта? Готов съм да се закълна това нещо. Това е най-лошият сценарий, за да не е така, но... Макар, че християнския Ето имаме и депутат, и законодател, и председател на комисия. Двама кметове потвърждават, че има някакъв много опасен план. Аз искам да обърна вашето внимание, че това са спорове, които се водят в българския съд. В случая с Куршум джамия това е решение на първа инстанция на Пловдивския окръжен съд. И тук, колкото и господин Кабай Иванов като кмет на община Карлово да се опитва да заобикаля тази отговорност, която носи като кмет на община Карлово, той ще трябва да отговори на въпроса защо защитата на публичната общинска собственост на първа инстанция беше слаба, беше неефективна и не успя. Защото това е защита, която се води в съда от юрист на общината, който не е подготвен да води тази защита. Юрист, който по отношение на нотариалния акт, за който сега става дума, че се оспорва неговата истинност, не е поискал експертиза веднага, за да се установи евентуално тази неистинност. Не са представени тези документи и материали, които трябваше да бъдат използвани през целият този период от време, откакто стана известно на господин кмета, че иска е заведен от главното мюфтийство. Това завеждане и в Пловдивския окръжен съд и на други места в страната става масово в края на 2012 година. 9 месеца господин Кабай Иванов не информира гражданите и обществеността за този иск. Не информира и нас като народни представители. Общинските съветници също нямат информация. За да може това, което сега в момента се готви за втора инстанция, да се подготви още за първа. Да се използва държавния архив. Да се използва експертизата на историци, на експерти. Да се състави много силна и солидна юридическа защита от опитни юристи, които могат да водят едно такова
такова тежко дело. Така че господин Кабаев носи отговорност за това, че публичната общинска собственост на община Карлово на първа инстанция не беше защитена ефективно. Защото в други съдилища в България това успяха да направят общини като Враца, Ямбол, Добрич. Аз ще предоставя на господин Кабаев тези решения на съдилищата в тези градове, за да може той да види по какъв начин там общините са защитавали своите интереси и своята собственост. Защо не сте си защитили интереса? Сериозно, но безпочвено, защото на съда са представени абсолютно всички документи. Аз ще ви кажа защо се стигна и до там. Сега в момента тихомълком се готвеха промени в закона за вероизповедание. Това, което ви каза господин Славов, че не е предвидено кога да влезе този проектозакон, не е верно. Той не е одобрен и не е влязъл, защото Комисията по култура, чието председател професор Стефан Данаилов се изказва много остро срещу този проектозакон. Заради такъв закон, приет в 39-то Българско народно събрание, са тези сега искове. И те готвят още един такъв закон и хвърлят към нас, кметовите, тежестта ние да се борим с главното мюфтийство. Не е така, господин Кабаев. Господин народен представител. Има ли такива текстове, които... Не е така, основно не случайно подчертах, че няма никаква връзка между делата, които са заведени от главно мюфтийство в края на 2012 година и един проектозакон, който е депозиран за разглеждане през месец юли 2013 година. Няма как господин Кабаев да направи връзка между законопроект, който не е обсъждан даже и на първо гласуване в пленарна зала, а на всички български граждани е известно, че един закон влиза в сила тогава, когато бъде окончателно приет на второ гласуване. Така че господин Кабаев, не подвеждайте гражданите, не подвеждайте обществеността, защото това, което правите е да насочите вниманието и да прехвърлите проблема от болната глава на здравето. Това е истината. Специално за случая в Карлово. С председател Стефан Данилов, който казва в края на заседанието, протокол от комисията. Кажете какво господин Славов, за къде бързате с този проектозакон? Вие не сте направили консултация с експерти. Кметовите ви казват, хората ви казват, не бързайте. В какво подозирате комисията и този проектозакон? Ако този проектозакон в този му вид бъде приет от българския парламент, ще последват 1500 иска от главно мюфтийство към всички общини в България. Кой е този текст, който ви притеснява? Господин Пълнов е юрист. Давайте и адвокат. Кой е този текст? Господин Славов смята, че сега е влязъл подобен законопроект, само че ако направи справката предишните парламенти, в деловодството на всеки един от предишните парламенти има подобен законопроект, който винаги от депутати на ДПС стои на входа. Тази година, за цвят към този законопроект, тези промени в закон за вероизповеданията, са добавени отношенията в синода между свещениците и митрополитите, за да може да бъде отклонено спорове, които са трудовоправни спорове, които са важни. Огромен спектър от хора, сред които, разбира се, водеща роля има господин Хюсеин Хафъзов, който е доскорошен главен секретар на мюфтийството. Аз ще ви кажа кои подписаха законопроекта, за да се отговори коректно на въпроса, които са вносители на законопроекта. Предишните вносители са били винаги по двама депутати от Движението за права и свободи и този законопроект винаги стои на входа и се чака кога ще пробие, за да влезе. Тази година широк спектър от депутати, той ще ги изброи също, разбира се. Сега вече приемем офанзива. От кои партии? И БСП и Атака. Атака, слава Богу, се оттеглиха подписа. Това ли е стената на управлението, господин Славов? Не, в никакъв случай. И аз отново искам да подчертая такива, каквито са фактите. Няма как да се прави връзка между исковите, заведени от главното мюфтийство от края на 2012 година и законопроект, който е внесен за обсъждане през юли 2013. Това е първо. Второ, този законопроект се внася след разговори с ръководството на традиционните вероизповедания. Не само Светия Синод на Българската православна църква, начало с негово святейшество патриарх Неофит, не само с ръководството на мюсюлманското вероизповедание, но и с Епископската конференция на Католическата църква, Централния израелтянски духовен съвет, Съюза на евангелските протестантски църкви и Арменската апостолическа църква. Този законопроект не касае по никакъв начин реституционни искове не само на главното мюфтийство, но и на останалите вероизповедания. Той решава проблеми, които са натрупани в продължение на години. Кой е проблем? Кажете един проблем, който ще реши. Господин Пълнов също каза, че там се прави предложение по въпрос, който свързва уреждането на богослужебните отношения и на служебните отношения в рамките на традиционните вероизповедания между свещенослужителите и ръководството на традиционните вероизповедания. Решава се въпрос, който би позволил само за действащи храмове, църкви,
молитвени домове, които нямат в момента нотариални актове, Да им ги издадете. те да получат право на нотариален акт, защото това На базата на какво? засяга... На базата на какво ще Без нотариални актове. Моля само едно уточнение. Това е уверение на председателя на комисията към момента. Говорим за действащи подобен вариант на законопроект в момента до момента не е представен Така не че говорим за народен Петков. Така че нека да ни отклоняваме... Проектът, който беше входиран в комисиите, не говореше само за действащи към момента храмове, а за абсолютно всички. И тук ще си позволя да не се съглася с вас, че не третират храмове, в които се извършва богослужебна дейност. Един от текстовете, който сте вкарали, вие автоматично премахвате възможността, удължавате погасителната давност. Ако този закон в този 10 години е погасител придобивната давност за абсолютно всеки имот. Аха държавата да придобие и по давност, който и да било имот, услужливо 2001 година се удължава с 10 години този период. Сега се премахва давността. Разкажете просто един случай, моля ви. Вие сте юрист. Господин Паунов, разкажете какво се случва. Имаме сградата Хикс. Имате сградата Хикс. И какъв е пътя според този закон? Владеете от 90-та до 2000 година, вие вече я придобивате по давност, защото е изтекал 10 години давностен период. Окупация. Не, защо кой е окупирал? Не е вярно, това се владее обществено, разбира се. 2000 година и първа, услужливо една поправка в закон за вероизповеданието добавя още 10 години нов период, в който не тече давност. Сега изтича този период и в този законопроект услужливо е заложено този срок да не действа. Ще имаме нови десетилетия, в които няма да могат този период. Иска да кажа, че има една последователност. Някои хора са заинтересовани последователно да вкарват някакви неща. И отношенията между свещеници и митрополити. И това, че се опитваме да възстановим имотите на православната църква, е действително само щипката пипер, която да е мъглата. Истината е, че този законопроект обслужва изцяло мюсюлманското вероизповедание в България. И затова се страхуваме да внесат само секунда. Когато посетихте мюфтийството, нека отново да кажем, първо беше посетен Светия Синод. Изковите на главното мюфтийство. Няма да може да се чуете така. Изковите на главното мюфтийство са само по отношение на закона за собствеността. Моля ви, в момента, в който беше посетено главното мюфтийство, на другия ден главният мюфтия излезе и каза: благодаря, ние много оцениме поправките и искаме не само имотите и джамиите си, ние искаме и земите. И горите си. И земите и горите искаме. Това е на другия ден след посещението на тази правителствена парламентарна комисия. Чакайте, обаче това, което вие казвате, е основание да се създаде и етническо напрежение. Сега не ни ли стигат чужденците, които дойдоха, бежанците, имигрантите? Ако и това... Отговорете, ако и това нещо се подклажда, напрежение може да се покажда след жителите на една община или след гражданите на нашата страна, само ако по подобен непочтен и коректен начин се прихвърлят измеренията на възможностите не само на главното мюфтийство, повтарям, а на всички традиционни вероизповедания и на всички вероизповедания по действащия закон за вероизповеданията да използват правата си по тези срокове, които са изтичали в края на миналата година. Защото такива искови са внасени не само от главното мюфтийство. Те се внасят и от страна на Българската православна църква. Къде се внасят искови? Имате ли информация? Моля ви, дайте ни един пример. И от тази гледна точка... И от тази гледна точка да се смята, че един неприет закон, един закон, който се обсъжда и който, повтарям, не е минал даже на първо четене в пленарна зала, да се търси като оправдание, за да се създава напрежение, а да се бяга от отговорност, защо в съдилища в страната на първа инстанция общините успяват да защитят своя интерес и публичната общинска собственост или държавата да защити публичната държавна собственост, а в случая с община Карлово в Пловдивския окръжен съд това не става, защото господин Кабаянов цитира делото от 2009 година. И тогава то е прекъснато. Помолете господин Славов да даде един пример за църквата, че... Добре, аз ще ви моля, това е важно. Църквата има ли църквата води дело? Ще продадете България, господин Славов. Може ли такова нещо? Не говорете подобни неща, господин Кабаянов. Обаче дайте един пример, господин Славов. Наистина, уместно е да кажете. Е некоректно. Не може по подобен начин да се създава напрежение на базата на реституционни искове по силата на закона за собствеността. И по силата на действащия закон за вероизповеданието. Дайте един пример с Българската православна църква. Има ли такъв случай? Има ли някъде? Правата и възможностите са еднакви за всички вероизповедания. Закона за вероизповеданията в България
традиционните вероизповедания и всички останали вероизповедания имат еднакви права. И това беше да не се яснота. Поради заблудата, че едва ли не се цели да се реши проблема с имотите на Българската православна църква. Не. С това вие давате право да се запазят исковите производства. Тоест Българската православна църква отново да води дълги дела за своите имоти. Естествено, че добре финансово подплатено е само мюсюлманското вероизповедание. Представете ли си Българската православна църква да тръгне да води дела за собствените си имоти? Хилядолетна църква в Кюстендил Свети Георги, общината я поддържа и е предоставила на църквата като с решение на общински съвет и всичко. И сега какво трябва да направи църквата? Да подава тя си не, напротив. Това се решава с едно решение на Министерски съвет. Всеки имот преминава за частица от минутата, минава в ръцете на православната ни църква. Българската православна църква дава възможност да се водят стотици производства. И текстът на това изявление е публично оповестено. И това изявление на Светия Синод на Българската православна църква, подписано от Негово Светейшество патриарх Неофит, беше изпратено до всички парламентарни групи в 42-то Народно събрание. Беше изпратено и до президента на Република България и до министър-председателя. В това изявление Българската православна църква даде ясно да си разбере каква е нейната позиция. И тя няма нужда в случая от някой друг да перифразира или да преразказва нейната позиция. Тя е ясно изразена в това изявление, с което тя приветства да се разглеждат тези въпроси, които са поставени и от нея, и от другите традиционни вероизповедания. Добре, ако не сме към финала, обаче един важен въпрос. Така, разбирам, че вие сравнително как върви? Има ли иск срещу джамията? В момента, да. И за двете джамии и отделно за имоти. В момента са спряни производството, тъй като се очаква произнасяне на апелативен съд по отношение фирменото дело, защото не е признато правоприемство между мюсюлманско вероизповедание и вероизповедна община Кюстендил. Но предстои. А при вас, добре, ама съдът, ако го отсъди, какво ще стане? Както казват, не искам да помисля Български съд да направи такова нещо. Само едно ще ви кажа. Има две институции в България, които обединяват всички граждани, независимо от вяра, етнос. Това е държавата и общините. Някой иска да вземе нещо от общините, дори да не е мюсюлманското вероизповедание, но от държавата, с такива проектозакони, както в 39-то, това е 40. Не насочвам и ще насочвам, защото ще разбуните България, господин Славов. Ще разбуните България, а българите сме патриоти и няма да простим това ефективна защита на първа инстанция на публичната общинска собственост. Обаче вие трябва да кажете нещо много важно. Вие не се ли притеснявате от този текст, че това е една законодателна провокация, която може да има много тежки политически последици? Няма законодателна провокация, господин Цонев. Отново казвам, че този текст е в отговор на желанието на традиционните вероизповедания за тези храмове, църкви, молитвени домове, в които винаги се е извършвало богослужение. Дано този законопроект не е част от това задкулисие, за което всички говорим. Благодарим ви за този разговор. Ние ще го продължим този разговор, наистина. Благодарим ви. Наистина се надявам този законопроект да не е цената за нещо друго. До утре. Благодаря, че бяхте с нас.